мъжът на 50 без страх разбира, че повечето път е извървян, че вече е в последната квартира на живота си безсмислено пилян. От виното на млади обещания е трезвен той и даже е суров. Не бърка мимолетните желания с голямата съмбомната любов. Мъжът на 50 по-нарани ми е, обидата преглъща с кашум той. Той не залага лесно чест и име и не прави често в пътя си завой. Безразличен е към прибързаната слава и макар да знае кога, къде и как, той вече няма време да прощава, да се разделя и да почва пак. Мъжът на 50 е стара служба и зял си е войнишката чорба и вече опит чуш не му е нужен да разбере, че всичко е борба, че хляб и свобода и идеали не се постигат с кротост и покой. Мъжът на 50 ни чака жалост, а безпощадност от живота своя.